C'est beau, là. Следващи път ще се казва Летил, който дебютът е било 7.34. Did you make up your mind, or I came back too late? Did I rearrange my life, or you step out to fail? Hey! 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 Did you make up your mind, or I came back too late?
Съжаляваме силно за поне. Има един проблем обаче. Не съм свикнал да пея с микрофон с жица. С жица? Ти си много нежен, бе. Много си нежен. Следващото парче се казва много нежен.
Благодарим. Сега е време. Сега е време да започнем с нещо интересно. За толкова много време, толкова много концерти. Сме посъбрали много приятели. Сега е време да поканим. Мисля, че вече е време да поканим някой. Вече е време да поканим малката. Айде, малката! Благодарите при нас! Разбира се, дайте ми по... Дайте ни по минутка само да... Набързо само да си включим нещата. Надяваме се, моли да не обезпокоявам факта, че дългия ще му диша във врата цяла песен. Казахме му, че само да диша, нали смисъл? Принципно мократа е корала на момчета, като се знаем, че се справи. Тази вечер концертът ще е малко по-различен. Освен, че Иванов ден, с него ще стартираме и новата година. Събрали сме приятели от няколко групи, с които ще направим различни песни, наши кавери. Надявам се да се забавлявам, обаче искам да ви чуя нещо, но се